Фуфу вече е номер едно в Нидерландия. Той избяга от Левски и дигна цената си на 4 милиона евро. Той беше избран за номер едно през тази седмица в Нидерландия, след като се представи супер срещу шампиона на Холандия, всъщност ПСВ. Не спряха да го хвалят в холандските медии. Нека да видим какво казаха. Българският национал Филип Кръстев беше обявен за играч номер едно на кръга в Нидерландия след фурора, който направи при победата 3-1 над Своле, над ПСВ Айндховен. Халфът вкара два красиви гола и подаде за третия срещу лидера в класирането, а местните медии го засипаха с суперлативи. Официалният профил в Инстаграм за статистически данни от дивизията припомня головете на Фуфу. Коментарът към първия е: какво повече може да иска. Значи това е какво повече може да се иска. За Фифо става просто коментарите в Холандия. Този към втория пък гласи: просто перфектен. С голове от изминалия кръг Кръстев увеличи сметка си в първенството на Нидерландия на 4. Той е играл в 17 мача, а в 12 от които е бил титуляр. Българинът е в Своле като преотстъпен от белгийския Ломел. Неговите права се държат от City Group, корпорация, която е собственик на Манчестър Сити. Предполагам, че Своле на края на сезона ще иска да го купят от Ломел, така че ще следим ситуацията.